Защо настоявате, че сте българин? Можете да сте канадец, американец, какъвто си искате. Защо все казвате, че сте българин? Татко беше българин. Беше роден и изразил в Пловдив. Майка ми е македонка. И живяла, те избегаха от Македония. Те беше роден на малко село в Македония, се казваше Въмбел. И когато беше 3 години, те избегаха от турците и отидаха на свобода България. И те живяла в Варна. И дома ядахме, аз казах, български гозби, боб, леща, сърми с месо или постни, кебабчета, банеца, банеца с фраз или сирене, зелник, баклава. Ядахме, чакай, ще кажем още. И майка ми винаги приготвяше българско сирене и кисело мляко. Това